Добре. Аз съм дошъл тук днес, защото не вярвам в демокрацията, която е в момента. Не вярвам в представите на демокрацията. Не вярвам, че някой, който е избран от, да кажем, нека бъде мнозинството от хора, ще представлява интересите, ако не поне на една голяма част, на една по-малка част от обществото, избирателите и така нататък. Аз вярвам, че хората, които ги избираме, всъщност действат единствено и само в интересите на големите капиталисти, на големите фирми, компании и така нататък. Вярвам, че за нас, малките хора, няма никакво друго решение, освен да се събираме по този начин. И ако може да направим колкото може по-големи асамблеи, в които да решаваме сами за себе си какво искаме да правим, какъв да бъде нашия живот. Вярвам, че в момента колкото сме се събрали, в един момент, след като всички си изкажем кой какви проблеми има и така нататък, ще успеем да направим истинска асамблея, в която всеки ще каже какви са неговите отговори на проблемите на всички нас. И ще видим какви действия ще може да предприемем в този формат, в който сме. Защото на Запад може да са хиляди, ние тук не сме. Но за момента може да се справим по някакъв начин. Може да очакваме още повече хора да дойдат, може да очакваме други работи, може да почнем да правим различни неща. Така че се надявам в един момент, след малко, да успеем да направим един опит за асамблея, в която да се получи истински разговор, истински предложения и всички дадем отговорите си на това какво да правим в последствие. За мен лично най-добре ще бъде, както сега сме правили, да се събираме всяка събота, днес е петък, но няма значение. Всяка събота, някакъв обеден час и да видим колко повече хора ставаме, толкова по-голям глас ще имаме. Когато имаме по-голяма подкрепа от обществото. Благодаря.